Здравейте хора, какво правите, как сте? Днес студио съм решил да чалендж, кола чалендж, но има една изненада за вас. Отваряме фри чест. Ха-ха! Хока райдер, супер, събирам го. Нищо, че преди малко донетнах. Това не го гледайте. Добре, впускам се в чаленджа сега. Ще сега съм нормалния дек. Хокрай Валкира, Инферно Спарки, Уизард, Фарбол, Грейвиард и Стрели. Така. Може да събереме краун честа. Кой чаленджа? Да видим как ще се представяме. И почваме първата битка. Така. Да видим. 8 лева противник. Аха, супер. Ще пуснем спар. Опа, инферно. Ще пуснем инферното, за да се предпазим. Так, опа, минал хорц. Не успя да пусна валкирата. Не. Гадно. Поне веднъж да удари спаркито, ще ми е хубаво. Супер, супер. Еми, за сега го водим. Ще направя комбинация с Хок Райдер зад нея. Чакаме и вижте сега. Изчакваме до 10 еликсир. И той тък му се охарчи. И пускам валкира и зад него точно Хок Райдер. Той бута валкирата и дори да ни пусне минио хорц, сигурно ще го направи. Аз съм взел, когато пусна на инферно на това, на голема. И съм си супер. Не ме грее другото, само сега се защитавам, въпреки че мога да му взема и краун тауъра. Няма да се предпазвам от тези две единици. Ще видиш само един удар на миньона. Но ще направим още една атака, да видим как ще се представиме. Спаркито ще удари барбелените. Раз. Туп, туп, туп. А, така. Супер. Хопа, хопа. Удар на спаркито и джиджи биджи кола. Вижте. Чакай сега, вижте. Сега ще го тронем. Сега ще му кажа. Гледа. Туп. Той сме. Точни хорца. Ужас. Майко, майко, майко. Топ. Ще му влеза в живота, ще ме запомни. Вижте, прас. Трас. Една валкирия отзад и джиджи. Джиджи, well played. Вижте какво така направим. Грейвард. Първо победа, супер. Две крончета. Победа. Сега, пускаме се във втората победа. Победа, дама. Вижте сега, изчакваме до 10 еликсир и пускам Хок Райдер тук. Отзад. Виждам го на къде отива. Сега ще видя надясно. И го пускам в дясното квадратче. Което беше грешка, но вижте, това ще блокират. Хо-хо! Не, нищо е. Не е нищо. Ей, шит. Ще значи шит. Пускам стрели. Да. И... Еби, драган, бързо, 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 бате. Дай. Значи... И спаркито с него муцка, защото изкърчи
това. Тия. Спаркито един утре ще направи, знае се. Праз. Ето. Защото няма смисъл, но Уизард за Бейби Драгон. За Бейби Драгон аз пас. Това. Хок Райдер. Ще направим Валкира пред Уизарда и събирам стрели, защото има Мио Хорс. Не, няма. Няма Мио Хорс, супер. Хок Райдер, най-много да пуснем. Готвим си. Да, нямаше смисъл, ма нищо. Уизър да го запазихме. И то ще направим демидж. Известен. Супер. Но е забил това. Не може да игра. Значи това е... Пускам ферно тук за събеме и за стрели, защото с грейби. Мриас. Да ми вземе колата, ще го трикрауна. Един удар на спаркито ми. Мали, то го наприх див и щастлив. Що пуснах стрели го, да ми беше жив. Ужас. Но, карта спаркито, ако удари веднъж е джиджи. Не, майко. Да направи някакъв демидж. Спаркито, един удар. Не, да. О, джиджи. Супер, втора победа. И да се втурваме в третата игра. Още едни три краунти. Сме събрали краунти. Сега ще пуснем спаркито отзад, за да събираме еликсир. И чакаме. Чакам до край и пускам уизарда пред... Не, ще го пусна така до него. Леле, не ми оцели спаркито. Ще е сега това. Пускам валкирата и супер запазихме го. Сигурно ще имам много хора. Това. Не ми са. И пуска скарми. Майк, боже, той ще е забил. Пускам гривард на крата. Но ясно, че парк са ще удари. Вижте какво направи гривард. Муцка. Спартото ще... Не. Ужас. Пускам Хок Райдер зад него това. Как се казваш, инферното? Да, майко, колко съм забил и аз. Казвам моя. Значи Хок Райдер с това. Фарбо. Майко, ще е забил това наши. Лето. Трета победа. Ха-ха. 3-0. И 3 краунт. Значи отваряме краунт честа. Цък. Прас. Легендарка. Да. Е, поне епик. Да донайте най-малко. Миня Хорц. Трета победа. Айми четвърт. Пускаме едно инферно така отзад. За кеф. Един уизард тук. Хок Райдер. Ще го пуснем на реката. Прескочи. Надявам се. Не прескочи, но ще фане Хок Райдера. Което... Не. Шит. Верно ли? Фани кота. А така. Е малко демидж. Не е излишно. Супер. Идете коли на 1600. Ще пусна една сега една вълка. Така. Чи. Вълкирата отия към колата. Не. Това не става. Хубаво. Не бе, бате бе. Четвърти лево изър това къде е.
Porque tú me perdiste no estoy. Tournament. Nivad. Inferno, inferno vem com esse B. Hop. Se no, yo sé que seguro. Dave, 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 mola ti se ve bate, ne ve bajku, ne ve bajku. Už s... A sega... Opa, manjer rusk. Tija manjer štrimir. O kirkata... Не мога да събера за никаква контратака, гле, гле. Виж, няма какво да го изразвам за по... Така, малко по дефенс, дефенс, дефенс. Вънтър. Даже не докосва колата. Шитня. Шитня, шитня, шитня. Не бе шитньо. Да, убейте уизарда, застреляйте го. Настъпи го, пее шо. На... Давай, давай, давай. Нека вземиш на парих. Какъв демич съм април, па и аз не съм. Май ще това ще бъде първа загуба, не знам. А, първа загуба. Шитнига. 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 Праз. Шитнига. Няма да е загуба. Не се знае. Добре. Вървах доста бързо, ама лошото тук, че правим много гаден демидж. Този не, не, загуба, загуба. Загуба, шит, загуба, шит, загуба. Не, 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 не. Ужас. Еми, какво се прави, не може без загуба. Това е четвърта битка, значи епизод стана доста дълъг. Ще се надявам да продължа още веднъж този епизод. Ще има втора част на чаленджа. И двете части ги качвам днес в... Кой сме? Чакай. Две части ги кача в един ден. Защото обичам да качвам по два клипа на ден. По два клипа на ден според мен е нормално. И ще се видим в следващата част на този класик чаленджа.